И здравей, шоколите, аз съм Разак и дорешли вторият епизод на Dying Quest. Ще я кажа The Following. Dying Quest, драги зрители, преди да почне самото игране в този епизод, искам първо да обясня едно нещо, което вече съм казал веднъж, но пак ще го повторя. Няма да потретвам обаче и искам да се извиня отново, че звучи като No Thanks. Не го искам, не го правя съзнателно, просто го гледам от 2015-2016, две години и половина. Две години и половина го гледам, още преди да достигне, не знам колко там абоната вече не помна. Прекалено съм гледал и тия думи като брат, баце, какво става тук е, пичага, само няма да еди какво си. Тия неща са ми влезнали подсъзнателно. Когато аз говоря в един клип, не си приготвям думите първо и след това да ги казвам. Говоря каквото ми падне. Затова даже после като си гледам клиповете, понякога се учудвам какви неща съм говорил, защото дори не си спомням такива неща съм говорил, защото то ми идва подсъзнателно. И ги казвам тия реплики подсъзнателно. Не го мисля, не го искам, не искам да копирам No Thanks, просто така се случва, извинявам се на който не му харесва. Ако някой го дразни това, моля да напусне, да не ме гледа, да се деабонира и това е. Точка. Няма да потретвам вече. Кой е разбрал, разбрал. Продължаваме. Свъмс. Ran into a guy who got trapped in one of the safe houses. I thought I could help him, but he'd already turned. Oh, the poor bastard. This is not what I signed up for. Еми да, значи нашия човек почва да преживява неща, които изобщо не си представя, че се случват. Докато той просто отива да изпълнява някаква тъпа мисия. Само като слушате тази музика и се усеща, че нещо не е вред в атмосферата. Така, да видим сега какво се случи тук. Така, ние бяхме тук, нали? Така, turn the power on. Така, добре, само малко да се... Ще се заредят ли графиките, ако обичате? Графиките... Не съм барвал между другото настройките на играта, така че всичко си е на хай. А, всичко се оправи, добре. Всичко е на хай отново. Просто разбрах, че... мога и да скачам, добре. Разбрах, че по принцип тази игра лагва. Трябва да имате доста силен компютър, за да не ви лагва. Но аз ще оправим, работата. Добре, тук сме, нали така? Това ли беше? Сейв зон? Значи ние активирахме сейв зон. Сейв зон. За тия ограждения май сейв зон. First assignment, get into the building's roof and contact the... А това къде? Това там ли е? Това там отгоре. Окей, добре, само да видя как ще се кача там отгоре. Добре, първо върху... Ай, тук има футболни, брат, това много яко е. Добре, от тук ще тръгнем. Е. Almost, just give me a second. Добре, leaving safe zone. Малко ти се насочват много стрим главо, бе. Не, качи се, бе. Аре, качи се, бе. Ще я кажа пак, брат, обаче този път се усетих какво говоря. Добре. Ай. Така, а то ни маркира даже къде е safe zone. О, тук вътре май някакви подаръчета виждам аз. Моля се влезе по някакъв начин. Не може. Ай, няма не може, бе. Тук ли трябва да дойде? Тук трябва да дойде. Добре. Между другото, дисплея на това нещо е точно като телефона. Слънче си го потроши. Affirmative. Secondary objective added. Maintain your cover and secure all of his research. Acknowledge. Your stolen file still takes top priority though, right? Affirmative. We find it unlikely that a single researcher working out of a trailer could produce any significant results. But if he does, we want to see it. It's done. Good. We'll need to prepare more places like that one. We've got more spots picked out for future safe zones. Spike will mark them on your map later. Значи ни трябва да до още места. Thank you. Back to you, Spike. Right now, you need to get back to our main task and arm the next trap. There's another car close by. Got it. Виждам я даже. Даже ти са няколко. Какво правим тук? Infected are all over the street. So what does that tell you? Keep off the street. Try to stay on the rooftops where they can't reach you. Добре, а как? They're all around the cars. Да, именно. You still have some firecrackers, don't you? Да. Just throw some into the crowd. Those dead bastards are easily distracted.
Добре, с какво че ги фърва тия работи? И кои фаркрака с ритуалът през Middle Mouse Button to True Them? Демек така. Как? О, аз имам някаква брутална тръба, бе, добре. Ясно. Е, там. Отидите, момчета, на там. Айде. Бързичко. Е, и ти тук какво да ги правя, бе? Айде, момчета, раздвижвайте се. Само, аха, и ти се раздвижи тук. Да, да. Е, не, не спирайте там по средата. А ти даже някой се връща. Добре, айде. Аре, брат. Конектвай батерите. Аре, качи се отгоре, бе. Тук не мога да стигнат, нали така? Нали така, момчета? Аре, отивайте там. Отидите там, не го мислете, бе. Отиди там, бе. Не... Маха се от тука, бе. Те, какво се забиха тука? Цапат ти от тука и се преместят там. Е, не мога да иначе. Де? Ма, на ни едно място се спряха. Ние тук на котки и мишки ли ще си играваме? Я сегайте, момчета! Добре, това е опция. Айде! Конектвай! Абе, я отивите там. Я отидете там, е! Бутайте се там! Аз искам тук да ги избивам целия китайски народ. Така, добре! Like these freaks are everywhere. If I need to use a trap, how do I activate it? You can't. I told you. They're only for my ignition. Добре, и какво ги прави сега? Накъде? Ай, имам още. Prepare white traps for the night. Еди, какво си? Добре, брат. Чао. А тук имам красавци everywhere, бе. Какво ги прави? Си гушкам да си ги гледкам. То си каза, най-добрата опция е стой далеч от улиците, върви по покривите. Той мисли да направя, брат, само... Аз къде... Аз се махам от тука, бе. Ооо, аз отивам на съвсем друго място вече. Кова си ти, ма? Парцал. Фейл, аз е. Чупих крак. Ето отново реплика на No Thanks. Извинявам се пак, ако някой не му отърва. Аз съм точно тук обаче. Ей, 78 кръв, как да си го прася това? Не искам да си ползвам хилчето там. Тук ли трябва да дойде? Всъщност, ето тук. What a contraption you got here. О, тук моля да си взема нещо. Така. To pick a lock, move the pin, така, and rotate the screwdriver with A to turn the lock. If the pin begins to vibrate, it might break. Don't force it. Press escape. Добре. Значи, move the pin, така, and rotate. Добре. О, успях! Добре! Значи, точно трябва по точно определен начин да ги... Наслагаме. Аз тук си взимам всичко, бе. Добре, това нещо ли трябва да го прася? Е, а добре.
Пускай тока, баци. Вече има ток. Аз още на две места трябва да го направя това. Ми ще го направим като трябва, бе. Това печага тука. Аз мисля да го дожим. Е, това е. А те са още три места, бе. Prepare the light arm more devices. What? Ега е слайна тази работа. Аз тук да не съм инджукитайз. Добре, така и ще е лепна тази работа сега. То долу тук не мога го забелязвам даже. Добре. О, леле, мале, чакайте, бе, печаги. Не, няма са... А, масо тук мога да се мине. Рез печага. Просто заобикарам. Не искам да оправям тук, просто заобикарам. Така, тук виждам, че ми дава опция. А тя е... Къде е това? Това е... Ето тук. Кое значи, че аз... Трябва да дойда до ето тук. Добре, тук по много специфични пъти ще минаваме. Всичко е точно обаче. Добре, къде продължаваме сега? Към края на... Аз трябва да отида на другия край на града, какво става тук, бе. Ето отново, No Thanks реплика. Почвам малко по малко да се усещам, ама... Добре, къде е това? Сега тук някой влак да не вземе, ами, защото нали още всичко е мъртво в този град. Без нас там 4 човека. Гили ти левел ъп. Как се дигаш? You have a weapon upgrade. Кое бе? Мале, вижте аз колко неща имам. Аз мога да апгрейдвам с F6. Какво мога да апгрейд? Аз... Тин кен, пауър кейбл, дрън. Ето ги weapon. Weapon upgrader. Значи аз имам enforcer с това, което мога да увеличавам. Добре. Gas pipe. То gas pipe глупости. Ето това бих могъл да го апгрейдна. Ще направим един... С F6, нали де? Кво? Може би... Така... Така... Confirm. Yes. Добре! Направих нещо! Между другото, дайте скиловете да си оправим. Inventory... Ето го! Agility, добре. The agility, дрън. Значи, това какво ми увеличава? Така, dodge incoming attacks by jumping... А, това е хубаво, да ги избягваме, като идат срещу нас, е така и ги доджваме. Move in the desired direction and press space... О, това е яко, добре. Това го взимам. Яко, добре. Сега, на къде сме? О, как ще стигна до там горе, вие лудили сте, бе? Не мога използвам това да се катера по него, обаче по това мога. Да, мога. Добре, аз нямам медкитове повече. Взема се прибие, нямам изход. Много зле! Как го правим това, момчета? О! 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 Успях! Добре! Ево! Успях! Хао, ти ще виж кой нуб. Just try and get back here in one piece, all right? I don't want to have to train somebody to replace you. Добре, значи сега сме на къде? На там сме някъде. Добре, продължаваме на там. Май да стоки имаме поне 10 минути сигурно да режа от това видео. Кво стана тук? И сега къде трябва да отида? Аре! През зомбитата директно са плескани. Аз точно тук трябва да дойда. Зае това девайсче. Ма аз съм тука, бе. Ма директно пускам тока, бе. Ще гръмне! Или няма гръмне? Fuck, Spike, the whole goddamn district went down. What the hell's going on? Not again. Alright, listen. There's a power substation near. Go check it out. Къде е това? Това е някъде, там. Ми като е там, там отиваме. Това е някъде наблизко, надалеко. Hey,
blackout has really put us in a tight spot. We're defenseless here, plus the safe zones and some of my traps are down too. We need to get that power up and running ASAP. I'm going as fast as I can, Spike. Давай, верно си, аз колко да бързам. Остатък. Какво си ти, бе, чакай? Какъв си ти, бе, батко мой? Какъв си ти, бе, брат? Какво е това, бе? Ма какъв е то от тук, аз как? А не, дай си ми другата тръба, тази е по-хубава. Добре, дайте това да го... Изи, изи просто. Така, почваме да ги свикаме и тия работа. Какво е това, бе? Това е по-малко качествено, няма да го взимам. О, ма то си има красавци още тука, бе. Добре, аз какво имам? Нищо нямам. Имам някакви тръби просто. Добре, ако ползвам... Ето това просто е тука. За примамка. Здравей, баци. А, така. Ей, ще дойдеш ли тука или ще се гледаме? Е, това е. Там си отивай. Не, бе, не, бе. А, тук е, бе. А, тук е, бе. Какъв то? Сега как да, то да го бивам ли? Да не го ли бивам? Тоест някакво... Гледайте какво нещо мъкне. О! Бягай! Къде отиде? Мале! То близко съм, близко съм. Брат, я ела тука, бе. Ела тука, де труша, бе. Чай, само да не са... затвора. О, какво е това, бе? Аз това директно я разпрацуних. Добре. Аз трябва да намеря нещо вътре. Какво ще правиш там, печага? Бела си тука, бе. Бела тука, бе. А тук къде труша, бе. Малко буги-буги. Блъскай си, моето момче. Аз идвам тук, където не мога да блъскаш. О, добре. Айде. Е, това е. Пусти тока. Са он отвън, какво го правим? I've got the substation reset. But if the grid shorted once, you know it could happen again, right? You leave the electrical engineering to me, okay? Just get your ass to a safe zone. You're gonna have to spend the night there. Добре. Тук той е мъртъв, нали? Мъртъв е, добре. Я да видим какво... какво правим този локпик. Аз съм много точен, вече от първи път ги набарваме. Какво става тук, бе? Яко? Тръби... това какво е? Не, това няма да го сменя, това е по-слабо. Това... взимам някакви работи... а, не, и това е по-слабо. Добре, ако го смина с това, това е по-добро. Добре. А това какво е? Това е още по-добро. Добре. А с това, това е по-добро. Окей, okay. Правим ги работите, само да... Блупринтове. Water Current се научих да крафтвам. И брал на мен. Така, вада... вада ето това. Сега откъде да излезе? Пали от тука. То ме причаква тука, така че... тук имаше една врата, нали? Моля ли да се я ползвам? Е, това е. Ма аз къде трябва да отида? Аз трябва да се върна в Япония! Find shelter in a safe house before it's
it gets dark. Брат, то вече е тъмно. А, само не ми пей. Само не ми пей. Е, аз като не виждам нищо, какво правим, бе? Затова викам, дайте вървим по светлото. Тук защо са толкова много, бе? Дори не ги ви забелязвам. Аз се катери по стената, бе. Така, тук вече мисля, че е добре да останем. Е, за момент само, да проверя какво има. А, алкохолче. Какво е това? Халва? Халва? Имаме халва в тайгер? What the fuck? What? Бра, добре. Приемам го. Накъде мога да отида сега? Това печал е тука. Къде е? Добре, нищо не виждам. Категорично, нищо не виждам. Нали не е много далеч това, ще я търчи. Защото тук виждам красавци, които ще избегна елеганс. Е, това е. Те тухли, а това са тухли. Е, това близко, близко е. Добре. Ма те са много, бе. Какво ги пракат са толкова много? Избягвам ги. Кво ги? Кво ги правя? Избягвам ги, разбира се. Айде, момчета. Без много-много да се хабим. О, ние се върнахме тук. Окей, окей, значи имаме немалък шанс за бързо прибиране. Само да видя откъде да мина. През тази уличка. Аз тук вътре мога си. Влязал е. А, аз тук си влизам. Даже си работят някакви неща. Още халви, кафе. Много яко. Хапвай си, халва мой. А, та ето какво? О, тук. Power cable. Добре, тук намираме някакви работи. Чао, момчета. Чао, момчета и момичета, аз се прибирам. Е, там къде е свети синьо. Е, това е. Е, това е. Entering safe zone. Маре, какво става тука? Тука ли сме? Какво е това, бе? Не ми кажа, че точно там ще отидеш, брат. I just saw this freaking weird zombie. He's covered in big green blisters. It hauled ass as soon as it spotted me. You know anything about it? Not enough information, I'm afraid. But if you see another one, do let me know, will you? Окей, тук сме. Аз какво мога да взема? А, тук мога да си оставам работи. Аз имам прекалено тейбъл легове. Теба, легово е. Water pipe, pipe. Добре. Айде, освободихме малко. Лягаме ли да спим? Лягаме да спим. Е, това много яко се получава. Същия, тук съм. 10 часа по-късно. Бре. Какво се случва, брат? Какво се случва, брат? You have completed the prologue and the co-op mode is now available. Please press... А, махи се, co-op ще игра. Искам да бачкам историята, какво става, Кво това бе? Кебаб? Искате ли кебаб? Момчета и момичета, някой кебаб да иска. Аз тук предлагам, даже на Free Home Deliver. Безплатно ще ви домъкна тоя кебаб. Аз, Ма влизам в терасата, бе. Влизам в терасата, правя се на голямата работа. На къде съм? Така. Аз тук бил ли съм? Не съм бил. О, яко, добре, power cable. Това, не мога претърси това. Не мога ли ги счупа тия, бе? Тия мога, ма нищо не ми правят. Опа.
О, локпик, че перфектно, мога да си отварям още едно. Още една кутийка мога да си отворя, добре. Сега, на къде? На там. То тук не е много добра опция да се скачам. Няма ли откъде да забиколя? Ми от тук само. Здравейте, момчета, момичета, пичаги, пичачки. Аз забикалям и си отивам. Е, аре! Тук вътре светеше и може би има неща, но сега не съм умрял за тия неща. Е! Аз скачам, то не ми се хваща. Къв си ти, бе? Бам! Така... Е, това е! О! Тук е нещо просветна. А, не. Така съм си помислил. Добре, къде трябва да... А, аз се връщам тук. Добре. Уооо, къв то лак тук, бе? Аз трябва да отида при това. Тук вече. Защо е отворено, бе? Това не е добре. Не трябва да е отворено. Те затвориха след нас. Аз тук му се намирам всеки път нови и нови неща. Е, това е много яко, бе. Здрасти, докторче, брат, идвам. Нали тук трябва да дойдем? Така, та кофа, а това не е кофа, добре. Поставям че, какво се случва, брат? Спайк, what's up? Крейн. First of all, you did great out there. Да, мерси. From now on, if you need something, come see me. And to start with, use a UV flashlight and a remote control. You run up on a volatile, give him a face full of UV, or lead him into a trap which you can trigger with that remote. You got it? Got it. Perfect. Now for the bad news. Despite your efforts, Brecken's mission failed. Oh shit, is he okay? He's alive. But you need to get back to the tower. Jay called all the scouts in, and that means you. Okay. Wonder if I'll finally get to meet Brecken in person. Добре. Press escape to access the lobby and open your game to other play. Skill point acquired. Я да видим то skill point какво ще ми даде. Може да си избирам, я да видя. Значи, learn how to use space in your backpack more efficiently. Gain 4 new slots of carrying weapons. Learn how to use plants to create boosters which allow you to fight without getting tired, run faster, see better in darkness. О, това ще го взема. Това е по-добро. По-добрия вариант. Добре, report meeting with the tower's leader to the GDE. Добре, този път вече си го знаем тука. Аз трябва да отида в това. Демек трябва да си мина баш. А, не! Какво, аз трябва да скача тук отгоре ли? Това нови неща тука някакви. Само да скача, брат, и отивам. Това обаче не е хубаво. Тука ли трябва да дойде? Тук трябва да дойде. Е, тук съм. А, тук му се взема и някои неща. Крейн here. Report. I'm about to have a meeting with the tower's leader. Acknowledged. Confirm his identity and contact us immediately. Добре. Report meeting. Аха, сега трябва да се върна там. Ти има... Добре, да? Добре, само да видим тук какво имам. Постоянно ми дават батерии, то мъртъв. Това обаче му... добре, това няма нужда и от локпик даже. Цигари, химикали. Добре. Връщаме се в кулата. В кулите близнаци. Така. Това що е страни, бе. Така, тим ап. Тук съм е, брат. Тук защо изглежда толкова зле, бе? Тук защо е така лошо изглеждащо, бе? Не ми харесва, бе. А, окей, всичко е точно, бе. Окей. Мале, стресирах се, добре. Елеваторчето ли ползваме? Добре. А, много интересна игричка, бе. Много добре се получават нещата. Много ми харесва. Да видим какво правим сега. Брекен's mission failed. Jade called a meeting in the tower. It's my opportunity to finally meet with Brecken and confirm his identity. Добре.
Да видим. Да видим какво се случва, защото ми е много интересно. Какво правим? Ой! Без слак, ако обичате. Махни лага, бе! А, така. Така. Лад... Добре, бе, защо залагва тук така? Добре, тук се оправи. Има някакви моменти, дето така залагва, че направо ми иде да тресне играта. А, верно, какво? Брекен и един от рънерите went after an airdrop last night. He lost the rest of his team to biters, and then Riser's men ambushed him, beat him to a pulp, and stole the drop. Now Brecken wants to go after the next drop himself, but we can't let him, and you've got to back me up, okay? Да. For God's sake, you can't even walk straight. We need you alive, you idiot. Okay, we're going in. Act confident. Мато confident ми е второто име, мацка. Lena? Maybe you can get through to him. Jade, who's your friend? Kyle Crane. Look, Brecken, the last thing we need is for you to go back out there. We can figure out another way without jeopardizing you. Right, Crane? I'll go. I'll do it. Right. Yes. Crane will go. He'll be happy to. Jesus. No offense, friend, but you're as green as grass. You can't just... Crane will manage. He'll start in the right spot. And Lena's right, you need to be here taking care of the towers, convincing them the world's not over yet. Oh, hell. Maybe one more try before we go to Rice. Yeah, okay, fine. Good luck, Crane. Е, браво, успяхме да го вразумим. Jade, a moment. Sure. Head for the cauldron, I'll be in touch shortly. Много яко се развиват нещата, аз направо съм очарован. Look, there's something else we need to discuss. Думе. Brecken was hurt pretty bad out there. Worse than he wants people to know. He took a blow to the head. Now he's starting to have seizures, and I don't have any Lorotrax. Yeah, I doubt anyone does. Anti-seizure drugs were being passed out like candy when the infection first started. And the stores ran out weeks ago. Yes, that's right. How do you know that? Look, what do you need me to do, Lena? There's a man in town named Ghazi. He's not altogether there, if you know what I mean. His mother had epilepsy, so he used to pick up medicine for her each month. She died. 2 years ago, but Ghazi kept going to the store to pick up her prescription. He likes his routine, and Ghazi can be very insistent. So, they kept giving it to him. You think he's been stockpiling it all this time? If he hasn't, I don't know where else we're going to get it from. Ghazi is under the overpass. And don't mention his mother's death. He won't understand. Добре. Мерси. Така... Ооо, какви сте питанки, бе? Чайте, какви сте питанки? А това са някакви допълнителни неща в играта. Окей, те допълнителни неща обаче че няма да ги правя сега, сега ще правя мисии. Мали имаме някакво... Ооо, добре, значи мога да играя играта и без такова. И без да правя епизоди. Добре, значи ти неща ще ги правя някой друг път. Ето, примерно, имаме някакъв Месут. Месут Юзил. За футболисти ли почваме да говорим тук, бе? Ето, примерно, може да си говори с тоя Темур. Ride the elevator down. Добре. Добре! Мега интересно, всичко е мега интересно. With most of the runners out of action, Brecken wants the scouts to take their place. That means me. We're supposed to go for the next airdrop, right before sunset. Jade will be showing me the ropes. Now that won't be awkward at all. Не, изобщо. Айде. Айде да го правим и това. Момчета, какво правим? Контакт да... Гуру. Гри. А то вънка си вали дъжд даже. Уаат, пак залагва. Чайте аз да си правя малко... Трабата, да ми изглежда. О, вижте как се замазва екрана, бе. Еле, гад якото. Добре, сега на къде сме? Пак, о, ние сме тука.
Ние сме точно тук. Какво беше това, бе? Не стига, че се прибих. По-скоро не стига, че изпуснах. Такова ми се прибих. И съм на лоу хилт. Вие не сте врето, защо, бе? Аз директно добре, директно тук прихващам сигнал. Crane here. Report. Tower boss is named Brecken and he's definitely not your man. The other likely suspect is this warlord, basically. Там горе сети. Calls himself Ryze. He's hoarding Antizin and then gouging the hell out of anybody who wants to buy it. Там сети. I'm on a mission to get Antizin from the airdrop. If I don't succeed, they'll have to come up with something else. Acknowledged. Good job, Crane. Оф, така като повторя acknowledged, направо ме разкъсва отвътре. And we'll be in touch. Be sure to call us immediately if and when you get that Antizin. Ами се опитам. Добре. Тук долу моля сляза. Не искай да вляза вътре нищо. Look for the airdrop in the cauldron area. Добре, аз как се очаква да се превържа, като нямам никакъв меткит? Моли си крафта, между другото. Я чакайте само. Blueprints, къде е меткит? Моли си крафт един меткит, добре. Газ и алкохол. Лоб пикове, моли си крафтвам фаркракери, не моли си спид. Ето тия неща научих как да си крафтвам. Хърбове обаче, добре. Имам метална част и мога си кръв на локпикове, не е зле да имам. Е така. А, и последния локпик. Добре, имам достатъчно локпикове. Дайте да си ползвам метките. Е, сега всичко е точно. Добре, значи трябва да отида там. Айде, да не, за да няма пребиваници, да внимавам как падам. Така. Добре, значи сме натам някъде. Отивам натам, нямаш проблеми, бац. Отново no thanks работа. Извинявам се пак, ако не някой не му отърва. Кво е това синото, бе? Кво става тука? Кво е това, бе? Аре, бе! Добре, е сега ще го убият и то. Ма те му подпукаха 1080 човека! Успя! Ти не умря ли, бе, брат? Аре, умирай, бе! Аре, то не умира, бе! Айде! Даже 45 кинта си взех. Ева, бе! Значи тук имам някакъв човек, така ли? А! Ма те си живеят хора, бе! Айде, това е нещо съвсем ново! Дайте разбирам, че има в играта. Добре. О, и даже почина да просветна слънцето, браво. Така. Значи ние сме някъде look for the airdrop. Отивам за airdrop, а даже ще го взема. Аз си вървам по улицата, никой не ме закача. Ега ти якото, брат. Айде, така. Къде е той airdrop, бе? Къде е той airdrop? А! Airdrops fall in the cauldron. So if you start from there, you'll have the best chance of getting to that drop before Ryze's men do. On my way. Добре. То директно го оправих. Този директно го оправих. Тука. О, аз тук мога да си взимам части. Добре. И ходилника ще погледнем. Захарче, работи, you can craft a new item. Какво мога крафтна? Я подай насам. Уу, мале, мале, аз навлизам точно в тяхната територия. Медкит, метални части, Firecrackers мога крафтна. Не ще ги крафтна, що па не. Локпико е два даже мога да кракна. Крафтна, аз па кракна. Е, това е. Мисля, че вече се напълнихме с
Локпикове. Е! Дайте да е реперна това, бе. Ай, не му си го реперна. Е, използвай си всичкия метал, за да... Много тъп. Jade, I'm getting close to the drop zone. Good. Find some shelter and wait. Most of the drops seem to fall exactly in that area. Добре. Както кажеш, мацка, обаче аз как се очаква да достигна там? М? А V? Activate light map. Добре, аз трябва да отида горе. Значи просто това ще го забикуля и ще се кача тук. Какво като се кача тук? Грънц. Clear the area! А само няма да мудреш, брат. То директно го разпръцаках. Е това е. Кинти. FV Activate Map. Аз значи не съм насам. Точно. Уу, къде паднах аз, бе? Добре. Успех да ги... Look for the airdrop. Трябва да намеря airdrop-а ли сега? Кво? Мари, ти се разбунтуваха тука. Ти имат нещо като гнездо тук. Мене не ми се косима маска. Ой, това нещо много напориста, бе! Ало, село! Но само напориста не има сила, мацка. А, качи се пак тук. Качи се. Ама, о! Та, къде ме изненада тук, бе? Мале, там ми соли кръвта! Дори хора, аз обаче трябва да приключвам този епизод. Как ще го приключа точно сега, не знам. Трябва да намеря airdrop-а. Който нямам никаква представа къде може да бъде. There's a crate. It looks intact. I'll check out what's inside. Къде? А, добре, ясно. Мале, не мога да спра да игра тази игра, бе. Е, това е. Мале, не мога да спра да, но тук след като го намеря това нещо да имам сейфче. Добре. Това е някъде там. Това е някъде тук, горе по-точно. Тук защо има 1080 китайца, бе? Китайци. Добре, а тук се качвам. А тук се качвам. А тук се качвам. А, даже тук е и нещо друго ще си намеря. Плюс че малко. Ето го airdrop-а, бе! Омага. Окей. А, как да се кача обаче? Фейл. Е, е, давай брат, качи се. Е, ще го правим бе хора, ще го правим бе. Никой не мога да ни спре. Даже тук мога да си отворя още на съндъчи. Е, е. Опа, добре, добре, успях. You have unspent skill points. Добре бе, ще ги... Спент на и тях, бе. Дайте скил поинтовете да ги видя. Те са скиловете. О, верно, бе. Я да ми сега. Use the movement of attack and enemies to throw them around. Добре, това е едното. Slide trial while running... По-добре е това. И какво още? Е това. Я да видя. Learn how to attack with great precision. Е, това е много яко. Добре. Дайте сега всъщност airdrop-а да вземем. Къде е airdrop-а? Това ли е airdrop-а? Fucking hell. А те вече са го взели. Hope I don't end up like this poor bastard. Айли. What? Къде е той airdrop-а? Той може би вътре ли беше? Къде беше? Аз не го видях. А, отгоре ми го дава да е. Ми отгоре ще има. Само да видя... Добре, повече нямам тук. Работа. Т.
Тука ми го дава. О, това ли е аердропа, бе? Май го дава и насама, пичай. Айде, че трябва да спирам този епизод. Какво правя с още? Е! Damn it. Nothing here. Е! Вече са го взели ли, бе? Още аердропове! Добре. Тук е сейфче. Добре, хора, тук им сейфче. Ще продължим в следващия епизод. Това беше от мен, махнете клипчето. Абонирайте се, оставете коментари и до скоро. Чао!